Здравейте! Днес при нас е Юлиан Василев, сътрудник в 49-то Народно събрание и кандидат за депутат в 50-то Народно събрание от партия Възраждане. Той работи върху предложение за изменение и допълнение в Закона за движение по пътищата и по-точно за тротинетките. Здравейте! Добър вечер и благодаря на Мултимедия Инфо за възможността да поговорим по един наболял проблем, а именно така наречените тротинетки и тяхната роля в движението по пътищата и извън пътищата. Сега, както всички знаем и виждаме всеки ден, върху тротинетките няма почти никакви регулации и тяхната употреба е доста хаотична и безразборна. Прощавайте, те така ли са записани в закона като тротинетки? По принцип тротинетките се наричат индивидуални електрически превозни средства, така са записани в Закона за движението по пътищата. И те са в момента с статут на нещо като велосипеди, т.е. всеки един може да си ги купи или да си ги вземе свободно, не се изискват свидетелство за правоспособност за управление на тротинетка, не се изисква предпазна екипировка, каска, общо взето абсолютно безконтролно е движението не само в пътната мрежа, ами и в парковите зони. И като цяло това нещо смятаме, че в един момент ще доведе до тежки инциденти, за съжаление може би и фатални такива. До сега не са ли ставали инциденти с тротинетки? Да, за съжаление ставали са, стават и ще стават. Ние, за да бъдем пунктуални и за да бъдем обективни в хода на подготовката на законопроекта, стига да заработи 50-то Народно събрание, ще изискаме справка от Министерството на вътрешните работи за настъпилите тежки пътни инциденти с участието на индивидуални електрически превозни средства. Също възнамеряваме да изискаме аналогична справка от Министерството на правосъдието за повдигнати обвинения към водачи, свързани с пътно-транспортен инцидент с участието на индивидуални електрически превозни средства. Така ще имаме една, може би, точна статистика и база, върху която да стъпим и по този начин да си градим законодателните предложения, защото всичко трябва да бъде издържано и изпипано възможно най-добре. Към момента ви от Възраждане имате ли готово решение за проблема? Ние имаме готови идеи, предложения за изменение и допълнение в Закона за движение по пътищата, с които да се регулират точно тези електрически индивидуални превозни средства и по този начин да се сложи малко ред в тяхната употреба. Може ли да разкажете малко по-подробно за вашите идеи? Можем да поговорим едно по едно, да изговорим как ние виждаме нещата, като на този етап все още са идейни предложения, т.е. всичко може да бъде допълнително разширено или променено в определен аспект, спрямо и отзива, който ще получим от специалисти, от граждани, защото на нас целта ни е да направим един добър и работещ закон, който да удовлетворява всички заинтересовани страни. Не искаме да правим, както типично се процедира в България, да се чака някакъв тежък инцидент, след което да се прилагат спешни драконовски мерки под медиен натиск, без да се мисли, без да се предвиждат негативни последствия, защото тази практика не води до нищо добро в дългосрочен план. Според нас от Възраждане законите трябва да се правят предварително, трябва да се обмислят много внимателно, плюсовете и минусите. Един закон трябва да привнася много повече добро, отколкото лошо. И когато може да се измисли така закона,
тогава трябва да се предлага. В противен случай всякакви бързи, необмислени мерки, законодателни, могат да навредят на обществото и на интересите и на правата на обществото повече, отколкото да му помогнат. И все пак, какви идеи имате по същество за регулиране на тротинетките? Имаме предложение да разделим тротинетките на две категории. Например, първата категория да бъде с статут, който наподобява този на велосипедите, т.е. те да могат да се движат по изключение, когато липсва велоалея, само най-дясно в платното за движение. Когато има велоалея, задължително движение по велоалея, да се забрани изрично движението в тротуарните площи и зоните, които са само за пешеходци, и да се забрани изрично движение в паркови зони на извън определените за целта места. Също така основното нещо, което трябва да се направи с тези тротинетки, които са така наречената категория 1 със статут на велосипеди, трябва да се направи ограничение на скоростта. Не може, те функционално развиват, има някои модели, които са електрически велосипеди, които също спадат към индивидуалните електрически превозни средства, макар и да има друга форма, не като тротинетка, като велосипед. Има някои такива модели, развиват по 75-80 км в час. Немислимо е в паркова зона да се движиш със скорост на 1/3 от тази, за да си безопасен за себе си и най-вече за околните. Затова трябва да им бъдат поставени повсеместно ограничители на скоростта и доста строги глоби и санкции на хората, които са го премахнали този ограничител или по една или по друга причина се движат с по-висока скорост, специално в парковите зони. Какво очаквате да се подобри, ако въведете тези регулации? По този начин трябва да предотвратим инциденти, които могат да възникнат с малки деца, или когато те управляват самите тротинетки, защото въпреки че закона в момента изисква по спомен 12 годишна възраст, те много често и по-малки деца по един или по друг начин се качват върху тротинетката, карат доста бързо, безразсъдно, опасно за тях, опасно за околните, возят се и по двама, че и по трима, което също в момента е забранено от действащия закон, но въпреки това не се спазва, защото когато няма санкции тежки и няма кой да ги прилага, дори и най-добрият закон не работи. Вас това неприлагане на закона не ви ли притеснява? Ние имаме това предвид и ще се опитаме да го променим така, че закона да работи. Другата категория тротинетки, така наречените индивидуални електрически превозни средства, при нея, понеже много хора в чужбина, в България не знам всъщност колко са много на фона на автомобилистите и мотоциклетистите, но да кажем, че има такъв процент наши сънародници, съграждани, които искат да се придвижват по пътната мрежа, да използват тротинетката или електрическия велосипед вместо мотопед, мотоциклет или автомобил. Ние трябва да ги насърчим тези хора да го вършат, защото по този начин решаваме в някаква степен проблем с трафика. Най-малкото, което е с паркоместата, особено в София или в големите градове. Но от друга страна също трябва да наложим регулации на този тип превозни средства, така, щото да е справедливо спрямо останалите участници в движението и другите спрямо другите категории превозни средства. Какво точно имате в предвид? Например, тази втора категория планувана тротинетки, пак казвам, тук в момента всичко е идеен проект, всичко е условно и всичко подлежи на промяна. Но така плануваната втора категория трябва да има статут, който да е близо до този на мотопедите. Тоест, за да се движат свободно по пътната мрежа в градовете, в населените места, те трябва да бъдат снабдени с някакъв вид регистрационен номер. Дали ще бъде стандартен табела, както са другите неща, как ще бъде монтирана, дали ще бъде някакъв цифров номер.
Както знаем, с напредването на технологиите вече идентификацията много лесно може да бъде направена с стикери, по един или по друг начин. Това подлежи на доуточняване, но трябва да имат някакъв регистрационен номер, за да са равнопоставени участници в движението, както имат регистрационен номер всички други превозни средства. На тези тротинетки, които са предвидени като пълноправни участници в движението по пътищата, ще бъдат ли поставени ограничители за скоростта? При тях скоростта няма да бъде ограничавана електронно или механично, но ще бъдат ограничени законодателно на 45 км в час, така както са ограничени мотопедите в градска среда, според действащия закон за движение по пътищата. Не трябва ли водачите на тази втора категория да притежават и свидетелство за правоспособност? За да се управлява този тип втора категория, ще трябва човекът, който управлява, да има свидетелство за правоспособност. Това свидетелство не е нужно да покрива отделна категория. На първо време считаме, че М категория, която е за мотопеди, е напълно достатъчна, за да обезпечи едно безопасно управление на тези и отговорно управление на тези индивидуални електрически превозни средства. Така както М категория е потребна за мотопед и задължителна, тя, за да се изкара изпита и за да се получи свидетелството, се изисква 16 годишна възраст. В случая и тук ще се изисква 16 годишна възраст и критерия ще бъде същия, така че, както се казва, могат и по-големите ученици, дори след като имат изкаран курс и свидетелство, да се възползват и да ходят, ако желаят, с тротинетка или електрически велосипед на училище по пътните мрежи, без да се съобразяват с липсата или наличието на велоалеи и останалите ограничения, които плануваме за категорията, която спада към велосипедите. След като тези тротинетки ще се движат в градовете наравно с другите двуколесни превозни средства, не е ли редно водачите да носят каски, както и при мотоциклетите и мотопедите? Тези въпросните тротинетки, които ще имат регистрационен номер, ще се управляват с категория М. За тях ще бъде изисквана предпазна екипировка от водачите, т.е. каска, както се изисква за двуколесните моторни превозни средства. Защото не трябва да забравяме, че тези тротинетки са моторни превозни средства. Макар и електрически, макар и електромотора да подава тягата и да черпи енергия от батерия, а не не е двигател с вътрешно горене, който черпи енергия от резервоар с гориво. По същността си това е моторно превозно средство на две гуми. И не е редно да има изключения за него, само защото то е тротинетка или електрически велосипед, така както няма изключение в закона за електрическите автомобили спрямо обикновените. Как да няма? Електрическите коли не заплащат синя и зелена зона из градовете. Да, има определени облекчения във връзка с данъчно облагане или по-ниски застраховки или безплатни места за паркиране, но до там. Що се отнася до колата, автомобилът си автомобил, независимо дали е електрически или с вътрешно горене. Не мислите ли, че би трябвало да има възрастова граница на управляващите тротинетки, тъй както казахте, че ги определяте в две категории? Да, благодаря за въпроса. Разбира се, според нас, както казах, тези, които са от втората категория с право да се движат равноправно в пътната мрежа из градовете, подчертавам, защото и на мотопедите е забранено да се движат по автомагистрали и така нататък, както знаете, но на тези, които са с възможност да се движат из пътната мрежа в градовете, възрастовата граница долната ще е 16 години. Защото на 16 години един човек може да изкара М категория в България. Т.е. да получи правоспособност за управление на мотопеди, което искаме да приложим като критерии към тези тротинетки. Що се отнася до другите тротинетки, които са от първата категория, които ще са без регистрационни номера, без изисквания за регистрации и така нататък. При тях, според нас,
Възрастовата граница може да бъде дори 10 годишна възраст за управление, но при положение, че се постави ограничение на скоростта, което да бъде в рамките на 8 до 10 км в час. Това важи за парковите зони, но ограничението трябва да е електронно или механично, по-скоро електронно, което да си е на всяко електрическо индивидуално превозно средство и при установяване на свален ограничител глобата трябва да бъде много сериозна, защото тук се касае все пак употреба в среда, която е доста натоварена и има много, в парковите зони има много безразборно движение на хора, особено малки деца, домашни любимци. Там наистина трябва да се карат и да се използват тези тротинетки изключително внимателно, което може да се обезпечи с ограничения в тяхната максимална скорост в тези зони. Щом ще има регистрация и регистрационен номер, следва ли да има гражданска отговорност и съответно преглед в тази втора категория? Да, това също е доста важно, обмисляме го и най-вероятно е редно да бъде така и същите превозни средства да плащат, да минават през годишен технически преглед и да плащат за застраховка гражданска отговорност, защото като пълноправни участници в движението по пътищата, те трябва да се ползват от същите права и задължения, както се ползват всички останали водачи на другите категории МПС-та. Добре, ако се обособят две категории, втората ще се движи по пътищата, за нея контролът ще бъде извършван от пътна полиция или от кого? Да, точно така. Така както контролират всички останали категории пътни превозни средства. Тогава кой ще прилага закона из парковете и алеите? Както знаем, закона за движение по пътищата важи само по пътищата. Това е доста сполучлив въпрос. Общинска полиция. В момента и в Общинския съвет, нашите общински съветници, не само в София, работят за увеличаване щата на общинска полиция, защото един такъв тип полицейски сили биха били много полезни за съблюдаване на спазване на обществения ред и всякакви такива стопиране на всякакви противообществени прояви, например във връзка с мигрантския натиск, който напоследък стана все по-тежък. Може да в парковите зони, след като се изготвят съответните наредби от Общинския съвет, парковите зони са прерогатив на Общинска полиция и Общинска полиция би могла да съблюдава спазването на съответните разписания на закона и на общинските наредби с общинските терени, като всякакви закононарушения и съответно глоби и санкции биха били използвани, за да се попълва общинския бюджет, което от една страна също е един допълнителен материален стимул за общините да си вършат по-качествено работата и да налагат по-строг и редовен контрол над всички прояви противозаконни, които се случват постоянно. Може ли да посочите пример? Например, една скоба отварям. Според Закона за ветеринарно-медицинската дейност, стопаните на животни, на кучета най-вече, са длъжни да ги разхождат на повод, извън обособените за целта места, които са заградени площадки за игра на домашните любимци. Но специално например в Северния парк в Надежда, това не се прави. Повсеместно са пуснати кучетата съвсем свободно и въпреки, че това е нарушение на закона, понеже трябва общината да санкционира, няма щат и друга служба, която да налага санкции за тези нарушения, общината, в чийто район спада Северния парк, не го прави това нещо и това довежда до две негативни последствия. Първото, че не се спазва закона. Все пак сме в правова държава и трябва закона да бъде спазван от всеки винаги и навсякъде. Второто, което е, че се изпускат смея да кажа, сериозни средства, които биха могли да попълват общинската каса,
общинския бюджет, ако сериозно се подходи към такъв тип нарушения, които са ежедневие. Нали, затварям скобата, същото би било и с тротинетките. Същото би било и с всякакъв тип самосиндикално поставени маси, столове и какво ли още не на общински терени. И нали, да не се отклонявам прекалено много от зададения въпрос. Общинска полиция или специално обособени звена на СДВР. Звучи добре, но изглежда, че имате още доста работа. Това също трябва да се изговори, да се изчисти в последствие, преди да пристъпим към писането на самия законопроект. Но аз съм сигурен, че когато се консултираме и с граждански организации, и с обикновени граждани, хора, и ползватели на индивидуални електрически превозни средства и такива, които всъщност и не ги харесват, нали, защото трябва да се чуе всяка една гледна точка и да се изслуша всеки, който има мнение и желае да го сподели, преди да се пристъпи към изготвянето на законопроекта. Аз съм сигурен, че към онзи момент ще изчистим всякакви такива технически подробности, защото трудно е, но трябва да се направи и ние не сме се хванали с това, което вършим, за да ни е лесно, а за да го свършим както трябва. И вярвам, че ще успеем. Вие бяхте с екипа на Мултимедия Инфо, а наш гост беше Юлиан Василев. Ще продължим да следим неговата работа по Закона за изменение на движението по пътищата. И аз ви благодаря за поканата, за мен беше удоволствие. Чест ви прави, че се занимавате с материя, която не е толкова популярна в медийното пространство. Законодателството като цяло не му се обръща подобаващо внимание и що се касае до работата на Народното събрание, според мен основната тенденция пада върху това кой с кого си ляга, кой какво бил откраднал, което по мое мнение не е правилно, защото Народното събрание е висшия законодателен орган в България и би било чудесно, ако повече ваши колеги се интересуват от реалната работа, реалната дейност, която то извършва, а именно изработването на законопроекти и приемането на закони. Искам да благодаря и на вашите зрители, че бяха с нас през това време, проследиха нашия разговор и да им пожелая на всички на добър час.